С нарастването на стреса от модерния живот, спа процедурите се превръщат в нещо повече от случайни глезотийки. Те стават необходима предпоставка за красив изглед и добро самочувствие. Системата Nu Skin Galvanic Spa ви осигурява възможност за ежедневни спа процедури вкъщи. Използвайки уникалната патентована технология на Galvanic Spa, вие се освобождавате от необходимостта да си определяте част и да чакате на опашки в спа салоните, за да изгладите гънките и бръчките на лицето си, да освежите и подмладите вашата кожа, да съживите скалпа и да оформите тялото си. Вече повече от 50 години спа специалистите използват слаб галваничен ток в козметичните процедури за подмладяване и енергетизиране на кожата. Чрез лек, нежен масаж, този ток помага да се фокусира енергията на клетъчно ниво и да се подобри кръвообращението. Разширете своето домашно спа преживяване, за да подмладите вашето лице, да съживите скалпа си и да оформите тялото си с професионални спа процедури. Вече не е необходимо определенето на час в специализиран салон. Всички сме виждали реалните резултати от тези процедури върху знаменитостите и супермоделите, които имат време за ежедневно посещение на спа салоните. Отказвайки се от тези процедури, тъй като отнемат доста време или са много скъпи, вие се лишавате от също такава забележително здраве и красива кожа. Сега с патентованата система Galvanic, вие можете да активирате своите спа преживявания у дома. Малък, умен и мощен, програмируемият уред Galvanic Spa с патентован саморегулиращ се галваничен ток и сменяеми приставки за лице, глава и тяло, работи в синхрон с специално разработени продукти за подобряване проникването на съдържащите се в тях ключови съставки. Като видят сияйната ви кожа, лъскавата обемна коса и подобрения ви външен вид, хората доста ще се чудят откъде намирате време и пари за всичко това.